أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad. Възхвала и благодарности за Създателя, който ни дарява с неизборими блага, мир и благослов над последно от пратениците Мухаммад салалаху алейхи веселем и неговото семейство. Четвърта част на Антихриста Даджал и защитата от него. Мелекетата, ангелите, втора част. Друг вид мелекета, това са тези, които са задължени с семето, сперматозида в матката и вдъхването на душата в зародиша. Пратеника на Аллах салалаху алейхи веселем е казал: сътворяването на всеки от вас продължава в утробата на майка му за 40 дни във вид на капка течност нутфа. След това за още толкова време, 40 дни, бива във вид на сгъстено късче кръв аляка. След това за още толкова време бива във вид на късче месо мудга. След това му се изпраща ангелът, който вдъхва духа, душата, живота у него, и на този ангел му се заповядват 4 неща: да запише неговото препитание, срока на неговия живот, неговите дела и дали ще бъде нещастен или щастлив. Клън се в Аллах, който освен няма друг Бог, някой от вас може да върши цял живот от делата на обитателите на рая, докато между него и рая остава само лакът разстояние, но предписаното го надвива и той извършва от делата на обитателите на ада и така влиза в него. Друг от вас може да върши цял живот от делата на обитателите на ада, докато между него и ада остава само лакът разстояние, но предписаното го надвива и той извършва от делата на обитателите на рая и така влиза в него. Друг вид мелекето, това е мелекето на смъртта, Мелекул Меут, което изкарва душите на хората и те умират. Казва Аллах в превод: кажи, ще ви прибере душите мелекето на смъртта, комуто сте възложени. После към вашия Господ ще бъдете върнати. Предава Джабир ибн Мухаммер радиаллаху анх от неговия баща, който казал: погледна пратеника салалаху алейхи веселем към Мелекул Меут, който беше до главите на един от човек от ансарите, и каза на него пратеника салалаху алейхи веселем: бъди състрадателен към моите сподвижници, защото те са вярващи. Отговори Мелекул Меут, мелекето на смъртта, на пратеника салалаху алейхи веселем: ей Мухаммед, бъди щастлив и спокоен, защото с всеки един вярващ аз съм състрадателен. И знай, че всеки един, който е на тази земя, аз наблюдавам 5 пъти в денонощието неговите дела. Независимо къде са те, дали са на сушата или във водата, с най-голяма подробност. И знай, че аз знам за техните малки и големи прегрешения повече от тях. Кълна се в Аллах, о Мухаммед, дори аз да искам да прибера душата на един комар, не съм в състояние, освен с позволението на Аллах. Когато бил уломощен от Аллах да прибира душите, мелекето на смъртта казал: ей мой Аллах, направил си ме да бъда упрекван от потомството на Адам. Каза Аллах: наистина, аз ще направя за смъртта предпоставки и причини от болести и нещастия, и хората ще приписват причините за смъртта на тях, а ти няма да бъдеш споменаван, освен с добро. Друг вид мелекета са тези, които приветстват вярващите в дженнета рая. Казва Аллах в превод: а богобезливите ще бъдат поведени към рая на групи. Когато стигнат там, вратите му ще се разтворят и неговите пазители ще кажат: мир вам, бяхте праведни, затова влезте тук, ще пребивавате вечно. Друг вид мелекета, това са тези, които са упълномощени с охраната на Джехеннема ада. Казва Аллах в сурата Тахрим аят 6 в превод: о вярващи, пазете себе си и вашите семейства от огъня, горивото на който са хората и камъните.
Пазят го строги и сурови мелейкета, които не се противят на Аллах в неговата повеля към тях и вършат каквото им се повели. Тези мелейкета, пазачите на Джехеннема ада, имат жестоки сърца и когато ги помолят за пощада, те няма да правят компромис, защото в тях са вродени яда и гнева, така както човека се нуждае от храна и вода. Те са много мощни, които ще изтезават хората в Джехеннема ада по всякакви начини. Формата им е голяма, разстоянието между едното и другото им рамо е като разстоянието между изтока и запада. Те са от най-мощните създания. Аллах да ни опазва от Джехеннема. Друг вид мелейкета са тези, които са задължени да пазят потомците на Адем, и когато Аллах е отредил нещо да сполети хората, те ги оставят и отреденото ги изполетява. Информацията за тези мелейкета е от голямо значение за предпазването от Даджала, но и информацията за тези мелейкета в сравнение с информацията за другите е с различно мнение на учените. Поделям това, което сметнах за най-логично, но дали съм оцелил истината без сериозно и задълбочено изследване, Аллах знае най-добре. Казва Аллах в Корана в превод. В сура 13 и 11 аят. Ангели следят всеки и отпред и отзад, пазят го по повелята на Аллах. Аллах не променя хората, докато те не променят себе си. И ако Аллах поиска зло за хората, то не може да бъде отклонено и нямат покровител освен него. Казва още Аллах в сура Ал-Ан'ам, аят 61 в превод. Той е всевластващия над своите раби и ви изпраща мелекета пазители. А щом при някого от вас дойде смъртта, нашите пратеници го прибират и нищо не пропускат. Според Ибн Абас и Муджахид, всеки човек има ангели-пазители, които го пазят по заповед на Аллах. Те го напускат само когато срокът му на смъртта изтече. Според друго предание от Муджахид, всеки слуга има ангел, който го защитава, докато е буден и спи, от джинове, хора и насекоми. Когато някой от тях дойде да го нарани, той го защитава, като казва: махай се, освен онова, което всемогъщия Аллах е предопределил да му се случи. Разказва се, че един човек дошъл при Хазрети Али радиаллаху анху, Аллах да е доволен от него, и казал: има такива, които искат да те убият, по-добре е да се защитиш. Али радиаллаху анху отговорил: има двама ангели с всеки човек, които го защитават от неща, които са извън предопределеното. Но когато предопределеното дойде, ангелите се отдръпват между човека и съдбата. Ибн Абу Хатим предава, че пратеника на Аллах салаллаху алейхи ва салям е казал: бъдете добри към ангелите на Гайб, които не ви оставят освен в две ситуации. Това са когато ходите до тоалетна и когато имате полов акт с съпругата си. Затова, когато един от вас се мие, трябва да се подслони зад стена, коня си или брат си. Разказва се също, че тези два ангела на пазенето стоят на гроба на човека, когато той умре. Ако този човек е бил мюсюлманин, те ще го прославят, ще казват текбир и ще казват ля иляха илlallah, няма друг Бог освен Аллах, до съдния ден, и наградата за това ще му бъде записана. А ако този човек е бил невярващ, тези два ангела ще го проклинат до съдния ден. Пратеника салаллаху алейхи ва салям е казал: всеки от вас има другар измежду джиновете и другар измежду ангелите. Хадисът гласи, че има дявол от джиновете, на когото е възложено да внушава зли мисли в сърцето на човека, и с човека има ангел, на когото е възложено да внушава добри мисли. Тук съм посочил източник, от който съм взел информацията. Тези мелекета, с които бе споменато до сега, помагат на отделната личност, но в Корана се среща информация, че има и мелекета, които подпомагат групата,
общността от вярващи в особени и критични ситуации за тях. Както това се е случило по време на битката при кладенеца Бедър, за което може да потърсите информация допълнително. Казва Аллах в сура Али Имран, аят 123-125 в превод. Аллах вече ви помогна при Бедър, когато бяхте слаби, и бойте се от Аллах, за да сте признателни, когато каза на вярващите: не ви ли стига да ви подкрепи вашия Господ с 3000 неспослани ангели? Да, ако сте търпеливи и богобоязливи, и съдружаващите изникнат в ярост пред вас, тогава ще ви подкрепи вашия Господ с 5000 белязани ангели. Сподвижниците на пратеника Мухаммад салалаху алейхи ва салям, участвали в битката при Бедър, сами подчертават тази истина, че Аллах е изпратил ангели, като казват: в деня на битката при Бедър, когато боят се ожесточи, станахме свидетели, че когато вдигахме сабите си да посечем някого от враговете, главите им падаха сами преди сабите ни да достигнат до тях. Какви са обаче условията за тази чудотворна божествена подкрепа, Аллах знае най-добре. Но дали това не се споменава в стих 46 на сура Ал-Анфал, където Аллах казва в превод: и се покорявайте на Аллах и на Неговия пратеник и не се успорвайте един друг, за да не се провалите и да изчезне силата ви, и търпете, Аллах е с търпеливите. Тоест, покорството към Аллах и към пратеника може да се постигне чрез пълноценно познаване на исляма първо. Това са Корана и достоверната сунна. В прощалното си обращение към мюсюлманите, които били хиляди, пратеника на Аллах салалаху алейхи ва салям казал: о вярващи, оставам ви два завета и докато се придържате здраво към тях, не ще се отклоните от правия път. Това са книгата на Аллах, свещения Коран и пътя, суннета на пророка салалаху алейхи ва салям. Тоест, тук трябва исляма да се разбере правилно, да се разбира правилно, а не да има хора, които знаят Корана наизуст, но не знаят да се кланят правилно. Тук трябва да се образува човек така, че да разбере исляма правилно. И пътя за това е ученето и образованието в религията на най-високо ниво. Така обаче, както в историята беше инфилтрирано християнството, по същия начин, дори и в минимален процент, най-вероятно това се е случило и с знанието за исляма. И за да се изчисти исляма, дори от минималното вмешателство се изисква усърдие и отдаденост. Защото само в това, което е от Бог, не може да има никакво разногласие, няма как да има разногласие. А разногласието е причина за загубата на божествената подкрепа. За подкрепата на ангелите в битката при Бедър също може да видите в сура Ал-Анфал, 8 сура, аети от 5 до 19. Друг вид мелекета, това са мелекетата Харут и Марут. За тях може да видите във втората сура Бакара, аят 102. Този стих има най-различни обяснения от коментаторите. Кое е истината, Аллах знае най-добре, но споделям с вас следната информация от следния линк. Аллах подкрепил пратениците си с чудеса, за да им повярват хората, че те са истински пратеници на Аллах. Така пратеника Соломон бил дарен с велики чудеса от Бог, да управлява вятъра, да управлява джиновете, да говори с животните. Но хората го обвинили, че е магьосник и всички тези неща, които е имал, са били магия. Тогава Аллах изпратил мелекетата Харут и Марут
за да покажат на хората какво е магия и за да видят разликата, че това, което е дадено на Соломон, не е магия. Като го предупреждавали да не вършат магии, защото който върши магия става неверник. Когато хората научили за магията, някои осъзнали, че практиките на Соломон не са магия, а по-скоро, че той е пратеник на Аллах. Докато други започнали да използват знанията си за магията, за да получат лична изгода и по този начин ставали невярващи. Следователно, без значение колко магия знаят хората, те никога не могат да командват вятъра, и без значение колко магия знаят хората, те никога не могат да разберат езика на животните чрез магията. Без значение колко магия знаят хората, те никога не могат да вземат джиновете под свое командване чрез магията. Освен тези ангели, които споменахме до тук, има и други ангели, такива, които са натоварени с задачите, като да внушават в сърцето на хората добро и истината. Такива, които да казват амин заедно с обслужващите молитвата в края на сура Фатиха. Има такива, които да са заедно с вярващите през сутрешната и следобедната молитва. Има такива, които да се спускат на земята, когато се чете Корана. Има такива, които обикалят по пътищата и пазарите да търсят и намират кръгове, събрали се за зикер, споменаването на Аллах, и за изучаването на исляма, изучаването на Корана. Има такива, които да молят рахмет, милост за вярващите и особено за учените вярващи. Има такива мелекета, които само да възхваляват и да се прекланят на Аллах. Задълженията на потомците на Адам, на хората към мелекетата, е да вярват в тях, да ги обичат, да ги почитат и да споменават техните предимства. Забранено харам е да се гробят и унижават, да се избягват неща, от които се отвращават мелекетата, защото те, мелекетата, се отвращават от каквото се отвращават и потомците на Адам. Също така има информация, че някои видове мелекета не влизат в помещения, в които има куче, образи, снимки, открити и статуи. Като снимките не трябват, затова не трябва човек да живее заедно с куче, и в стаята, където живее, не трябва да има окачени открити образи и снимки, а те да бъдат затворени или прикрити. Защото когато това е така, мелекетата, някои видове мелекета, които казват, че са били мелекета на милостта, но кои са тези мелекета на милостта, не могат да влезнат в този дом. Слънцето, Луната и Земята се нареждат в една линия на всеки 19 години. В тялото на човека казват, че има 209 кости, което е точно кратно на 19. Костите на ръката, на длънта, са точно 19 на брой. Кометата Халей преминава през Слънчевата система на всеки 76 години, което е точно кратно на 19. Елхамдулилляхи Раббил алемин, Аллахуме салли аля Мухаммед ва аля Мухаммед. Възхваля и благодарности на Всевишния Аллах, даряващ ни с неизборими блага, мир и благослов над последния от пратениците и неговото семейство.